Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Ели, надявам се да сте добре. Аз се включвам днес, за да направим едно видео на тема Emergency Kit за диабетици. Имах малко забавяне с видеята, защото започнах ортодонтско лечение. Ако ви е интересно, мога да ви разкажа малко повече. Трябваше да вадя мадреци. В момента съм с брекети на горните зъби, не знам дали се вижда, понеже са такива сапфирени, понеже не исках много да се виждат. И затова така се получи забавяне, ще се включвам горе-долу месец след последното ми видео, но искам да ви разкажа тъкмо за една случка. Това е моя Emergency Kit и сега ще ви покажа абсолютно всичко, което си държа вътре. Винаги го нося, поне почти винаги се опитвам да го нося с мен, когато пътувам някъде или дори да е за пътуване в България или без значение къде. Винаги се старая да бъде в мен, защото всичко се случва. Но тъкмо тук ще започна с една предистория, как реших да снимам това видео. Съвсем наскоро бях направила една екскурзия за няколко дни до Виена. И така се случи, че помпата ми точно в момента, в който кацнахме в България, в София, се развали. И наистина това беше голям късмет, че се случи на територията на България, а не докато бях в чужбина. Защото ако бях в чужбина и това се случи, не знам какво ще я да правя честно. Но като кацнахме тук, се обадих на Рали. Супер бързо реагираха от помпите Уейлиан. Буквално за 2 часа ми намериха помпа, смениха ми я и сега всичко е наред. Но това е причината днес да направим това видео, за да знаете как да реагирате, ако не дай се Боже ви се случи такава ситуация. Разбира се, това са чисто технологии, съвсем нормално е понякога да има някакви разваляния, нещо да дава на късо или без значение какъв е проблема. Е съвсем нормално да се случват такива неща. На мен ми се случи за първи път и слава Богу успяхме да реагираме така сравнително бързо, благодарение, разбира се, на Уейлиан, но наистина просто голям късмет беше, че се случи на територията на България, защото не знам какво ще изде, ако беше чужбината. Така, моят Emergency Kit е един НССР и започваме с нещата, които по принцип си нося. Както знаете, в момента съм с сензор за измерване на кръвна захар отново. Винаги се старая да имам един сензор в себе си резервен. Разбира се, той е купен отделно, понеже по здравна каса се полагат 2 сензора на месец по 14 дни. Аз често се налага да си купувам резервни. Винаги имам един резервен и глюкомер в себе си. В момента тук съм го извадила и не е вътре, понеже не ми е на 100% пълен НССР, но нещата, които задължително са винаги вътре, сега ще ги покажа. Сензор за измерване на кръвна захар, без значение вие на коя марка сте. Аз съвсем скоро планирам да пробвам и на други марки и да снимам видеа, за да ви разкажа как ми се отразяват на мен. И разбира се, най-важното. Ако инсулиновата ви помпа забие, запуши се или без значение какво точно се случи с нея, най-важното е да реагираме. Винаги имам резервен сет в себе си и дори мисля да си купя още едно такова устройство, с което може да видите предишното ми видео за как се сменя сет за инсулинова помпа на Уейлиан. Абсолютно винаги тези неща, сета, лепенката, резервуара и иглата, абсолютно винаги са в моя НССР, за да мога да реагирам с нов. Но, ако случайно проблема е в самата помпа, винаги трябва да имате писалки във вас и бърз и бавен инсулин, като тук искам да кажа, понеже аз съм с фиасп, но този фиасп, който е само с резервуар, не е писалка, както например инсулина Лантус. В този случай аз имам резервни писалки от тези едновремешните. Сигурно ги помните. Тук сега, ако ви е интересно, мога да ви демонстрирам как се зарежда, как се слага вътре самия инсулин и разбира се иглички и разбира се бавно действащ инсулин. В момента аз съм с фиасп и с Лантус и втория ми инсулин, бавния е Лантус. В момента дори между другото нямам, което ми напомня, че е хубаво да си взема скоро този, който ми се полага по здравна каса, да си имам за ако нещо се случи. Винаги си имам писалка в мен. В случая дори нямах и наистина беше голям късмет, че успяха да ми намерят, за да си имам такава и в случая в видеото да ви напомня за вас. Винаги да си имате такава във вас, защото всичко се случва. Но друго нещо, което на мен лично много ми помага и е супер удобно. Закупувала съм си ги от една аптека. Предполагам, може би ги има във всяка аптека. Следните писалки, те не са точно писалки,
предполагам, виждате, ако искате мога да обърна камерата. Това побира до 100 единици в себе си. Води се Инсумет 3000. Ето това беше опаковката, в която ми ги дадоха от аптеката. Само да прикажа това. И сега дори имам едно отворено, ще ви покажа как си го запълвам. Честно казвам, даже това е най-удобното според мен, много по-удобно от писалка. Ако имате гаранция, че да кажем до след 1-2 часа ще ви се намери помпа или решение на проблема, това според мен е най-удобният вариант. Буквално си е като инжекция. Ето това е отворения вариант. Виждате, аз си държа в хладилника заредено с... Тук имам около 15 единици някъде. Та винаги си го държа заредено в хладилника. То по принцип е за еднократна употреба. Аз ги ползвам еднократно и затова, както виждате, са ми около 5-6 останали, защото ми се е случвало, ако да кажем съм отишла на сауна и... Нали, съответно съм си махнала помпата от мен. За по-бърза реакция на тялото си вкарвам инсулин с това нещо, но да ви кажа, наистина е изключително удобно и ако нямате в себе си от този, само да видя къде ги прибрах в несещето, ако нямате от този тип писалки, моята е на Novo Nordisk, съвета ми е да си купите такива. Мисля, че за 10 такива платих 4 лева, нали, ефтини са. И наистина е много удобно. Буквално сега даже имаме една ампула инсулин. Сега ще ви покажа как се зарежда. Супер лесно. Виждате иглата. Те са като тези игли, които са за... Не за опойките, ами... Само секунда, че ми изчезна думата. Мисля, че за ваксините бяха подобни, ако не се лъжа. И буквално, ето супер елементарно, бутате вътре, дърпате малко инсулин, колкото да го напълните. Преценяте си колко ви трябва и е готово. Заредено е, без никакъв проблем, може да си го ползвате. Това са нещата, които се старая винаги да бъдат в мен, когато пътувам. Пак казвам, без значение дали в България или в чужбина, защото всичко се случва, понякога можете на другия край на България и да не могат веднага да реагират, да ви намерят помпа или просто някой човек с помпа, който да ви съдейства или аптека, без значение, защото както знаете, напоследък много неща не можеш да си купиш на свободна продажба, трябва с рецепта, затова е хубаво да си имаме някакви неща така за бързо реагиране, ако нещо се случи. Разбира се, пожелавам на никой да не се случват такива неща и аз просто исках да ви похваля наистина Уелиан как успяха да реагират за 2 часа да ми намерят нова помпа и да не се чудя, защото в момента, в който казваме в България, видях, че помпата ми се развали. Направо ви казвам, толкова се притесних, защото никога не ми се беше случило. Притесних се много какво ще правя сега, нямах писалка в себе си и наистина просто беше късмет, че се случи на територията на България и че успяха да реагират толкова бързо. Да, това беше моето видео за Emergency Kit за диабетици с помпа. Какви са нещата, които винаги вземам с мен при пътуване и е хубаво да имаме винаги под ръка, за да може, ако нещо се случи, да действаме бързо и всичко да се зависи от нас. Благодаря ви, че бяхте с мен отново днес и до следващото видео.